Привет на всички, които очакват бразди. Тази седмица ви каним в света на малките производители на храна. Ще ви покажем земеделска кооперация и пекарна на село. И от зърното към хляба. Как се прави пекарна на село и колко важни са малките бизнес проекти за живота в селските райони. Отиваме при двама ентусиасти в село Долно Камарци, които не признават нищо друго, освен вкуса на стария селски хляб. И държат да работят само с български брашна. Сега ще направим класически селски хляб. С Миро правим 5 кг. Това брашно откъде е? От голям български производител. Истинско българско брашно. В това сме се убедили в процеса на работата, че няма добавки, примеси. Няма никакви примеси. Да. Тип 500. Да. Чисто бяло брашно. Няма добавени подобрители, овкусители и всякакви други примеси, които големите производители, без срам го казвам, слагат. Хора от София пристигат да си купуват хляб. Това иска да ги зарежда. Това, да. Това ми дава още повече енергия да продължим в същия дух. Да, в общи линии малко ми е танто за кукуриго, защото почти нямам печалба, казвам го откровено, но в крайна сметка гледам хората са доволни. Сега Мирослав ще ми каже, премери брашното 5 кг и 10 грама. Най-важното е брашното да е хубаво, иначе не става хляб. Кажете ми вие как се срещнахте в живота? Така, Миро беше 14 годишен, ученик в училището в Пирдоп, което е... По туризъм и хранителни професионална технологии. Гимназия, да, професионална гимназия. Да. Така и Миро имаше за задача да си представи, че има ресторант и да изготви меню. Това ми беше дипломният проект, върху който трябваше да работя. Така, и лелевета ти, нали, си запозната и така започнахме. И се увличахме един друг. Да. Вие се познавате покрай... Комши. Да, комши сте, да. И е така от метап на майтап. От метап на майтап, дай да направим нещо истинско. Аз си спомням много добре деня, в който шегата става истина. Тоест, седяхме на кафе, доста често се събираме на кафе с нея. И тя седи, мисли, викам, какво мислиш? Тя, искаш ли да направим пекарна? Това е тъмно многозърнесто. Това е с цели зърна. Сега ще ви капна една капка вода, за да видите каква е миризмата. Да. Какво още има в този трик? Това е ръж. Вижте колко е светла ръж. Тук е усеща. Да. Всичко това... Нищо няма смисъл, за да получим този черен хляб, който се предлага за ръжен. Се сетете какво има вътре. Така, да. И това го използваме, това ни е... Сега го въвеждаме. Значи, това е многозърнест микс с дехидратирани моркови. Това нещо го накисваме за около 1 час. Добавяме го, ако искаме в ръжено брашно, ако искаме в бяло брашно. И става уникално, казваме му, заешкия хляб. Това ни е... Да, заешкия хляб. Сега ще ви го намокра, да видите се обръща внимание на тези алтернативи на бялото брашно, което е хубаво. Но знаем, че в миналото белият хляб е този, който най-много се уважавал. Вижте как мирише. Да. Но току-що е изпечено, а то още е суров. Абсолютно. Коя е най-голямата грешка, която при такова разточване може да се случи? При такова разточване може много лесно и бързо да превтаса. Както самото тесто. Неведнъж не се е случило. Да. Просто 5 минути. Са много. Даже. 5 килограма беше брашното. 5 килограма беше брашното. Колко хлебчета ще направите от това? 10. 10 хляба ще излязат от това
количество. Че втасахме, че превтасваме. С Миро, когато решихме, че ще правиме пекарна, целият квартал ядеше всичко, което приготвяхме и казваха, защото всичко е минало многократни тестове. Това ли да бъде, пробвахме рецепти, това не ни харесва, другото не ни харесва. В интерес на истината за сгъването на хляба гледахме един курс на един холандец. Хляб всеки може да направи, въпросът да изглежда по начина, по който е готин за, нали, за... Да има търговски. Да има търговски вид. Последният момент е втасването му за около 30 минути. След това правиме така типичните за хляба резки и печем. Изпечен. Изчакахме хляба да изстине. Да, трябва да го вече е разчупим готов. по стара традиция. Разчупваме го. Да, страхотен. Аз ако трябва да съм честен към това, аз не обичам нищо друго от естествено, освен пица. Обаче се надявам, ще му дам шанс. Ще го заобичаш. Няма да... Със сигурност. Аз предлагам да опиташ. Пробвай. Благодаря. Така. Вземи си кора, да видиш за каква кора. Наистина много ме. Със сигурност истински вкус. Трябва ли, за да се стартира бизнес, човек да заключи сериозна сума пари в производство, в работа, в труд? Абсолютно. Абсолютно. Трябва. Във всичко. Първо, първоначалната инвестиция е много голяма, след което започнах да инвестирам в хората, които работят тук и да ги обучаваме. Мисля, че добре се справяме. Но наистина сумите са големи. Огромни са. Просто в България е изключително трудно да прави човек бизнес. Изключително трудно. Особено в малки населени места. Спънките са много. На нас това нещо ни костваше година и 2 месеца. Докато стартирам. За да почнете. За да започнем. Само за да започнем. Но който е решил нещо да прави, той не се отказва. Днешните бръзди завършиха. Ще се видим и следващата събота, когато отново ще ви водим на село. До тогава!